Ей! Гледай вътре коста. Добро. Добре, и това кой е целта сега? Няма цел. Паляш камиона? Превъртя ли ga? Превъртя ли ga? Няма... Бати играта, човек. Супер интересно. Кеф. Виж каква ли камера, човек? Бати кефа, човек. Enjoy. Това радио може да пуснеш в това? В кабината. Много бързо отмина ми рака. Но този камион не може да вари, няма нафта, така? Сега ти вкарвам само такова. Кабината. Нещо може да сложиш кустом неща някакви. Тръгва ли? Може. Вари камиона, човек. Човек, писте писи да си стигнал, бе. Това е радио, бе, коце. От Winamp направо да ще те радиота. Enjoy да не е това? Фреш. Същото. Fresh Enjoy още едно имаше фокус. Беше Fresh Enjoy и... Честачки има в играта. Бати кефа, човек. И кой сега цялата игра е това правиш, така? Пак по-добре да не с някакви гуща да са... Бати си. Не бе, това тренера, после ще вади истински пари с това. Това е като... Обаче това си едно игра на телефона и виж каква хубава графика вари, човек, като за телефон. Не му харесва играта, човек, честно казвам. Сигурно. Защото няма екшън. Няма екшън, така екшън караш. Просто караш. Да, може да го видиш отвънка, ама след това... Самата игра. Самата игра е така. Е това кара. А не това човек, хората го работят това, разбираш, труд е това за тях. Им плащат пари, компенсация. Тук доброволно, без пари. Без да има нужда да се пренася нещо. Защо? Това повече оценям свободното си време. Чека, пардон, да, ще игра. Няма да ги игра. Това всичко остава в историята. Уинчестер! Но това колко време трябва една сесия игра? Една сесия игра колко време трябва? Зависи къде са отивам до това. Виж, сега съм до Люш. Да. Леге, после Лиле. Това е реално и парашют. Отивам до Кале. Леле е люк, сега. Леле е люк. Знам, че е люк. Леле, знам, че е люк. Ама това реални маршрути ли са? Къде е, Реми? Пари. Дължината им колко пъти е по-смалена от истинския? Няма, къде. Сега, ако имам код, ще добавя това тук. Варшава е къде, Словакия е къде, Братислава. Код се къде, Братислава. Митра, Банска Струмица. Е къде Магяр, това е Магяр тук. Яба... Не знаеш кой е Магяр? Не. Унгария. Е къде сега отивам от Прага. Защо ще имам малко отивам до Кале. Калайс. Да, сега си. Или Примуте. Или в Ливерпул. После трябва да закача Треворто там. Но може да спираш Хукарс. Може да има някакъв мод. Виж с колко кара? Може ли? Да. 109. Зум с това да вече. Те зума до края, май. Тук е на лаптопа му се вижда. Картината. Ей, завива камиона! Иха! Костана, бе! Катастрофа, о господи! Ченгитата е това. Яла катастрофа. Какво прави човек? Това го снимах, човек, снимах го. Уе! Пак са хиляд човека, къща че така. Петелче да ти каже. Ма чай нищо няма камера, човек, на хака са 160. Нищо няма, човек, нет полиция, нет нищо. Къде Днемич? Пахте играта, човек.
Това даже реализъм няма. Коцет, искаш няма по-нататък, тук пише датите, матице. Ма чакай ти така, карусерия ще стане на леш, в принцип. Ай, тук ще спра. Що бе, нямаш право. Аз знам, че няма. Аварийно, бе, ще се го убят, бе, човек. Мога да си да пикаеш шофьора. Метър за фитнята, бе. Да, там се играсти. Коцет, виж ръчната, виж как става червено. Да. Видя как стана, или? Да. Цък виждаш ли? Да. Так. Баха мамата обаче. Много добро. Майтата си. Зверска играчек. Интересен огромен. Като критиката е. Геймспо не трябва да правиш левитата се. Коцет ги коста. Още един тир. Ма как ще позволяш да те задмине? Защо спрях тира? Ей! Така! Ревиза му направо заря. Това всичко остава в историята. Отдолу може да се види тира кой има. Чешки номера ли коста? Не ги фаща това. Хубаво направен, нарисуван тир, ама това е игра все пак. Игра. Не да знам. Има ли геймплей ли се казва това? Какво се казва? Защото ти реално един тир караш, оглеждаш го, това игра ли? Не е ли игра? Игра, половин игра. Между ревю и игра. Там може с рекламна цел да се прави. Да виждаш тира. Виж, подам си главата. О, не! Спира тази песен, моля се. Трябва си коста този треджен за тебе да гледа как спода главичката двойка. Така ли се казва? Добре. Това са играта, реално. Тук има ретардер. Так. Ако имаше стрелка да те измерва екшена, седеше до край, така? Кое? В играта. Това е най-оптималното, дето може да се играе. Това е така, отпускаш. Ма тази игра продава ли се или я дава да се теги за рекламна цел на някакъв тир? Малко рекламка става да кажа. Тази песен се подиграват с нея с оригинала вече. Тя да пусна бекона. Не, това е като нещо като ваканция, все едно не си хорил в някакви такива държави да ги огледаш, ама... Къде кот са така камера, виж? Ма как караш така? Карам, не знам какво правя. Това е опасно, да срещу отиваш, човек, какво правиш, бе? Няма ще се пусне. В аварийната лента отиваш, бе, човек, ще го убият, бе, немците, бе. Яба ти чипа. Викам бърз, човек. Той не знае какво прави. Пян. Яба. Айде, ченгета няма ли в тази игра, човек? Яба ти друга. Яба. Това няма така синематографик камера. Екшън. Какви ста? Яба. Так тък ще се като кръш. Добре, бе, човек. Това тази игра да цека може затворен очи да играеш. Нищо няма. Има ли автопилот в тази игра? Това знаеш какво карам? Бемерагес. Кой е това? Бевареджес. Напитки. Багумата ме спукана да я възприната кача. Здрасти. Той така кара да са? Не е спукана. Той някъде се спукана от автомат. Графичен проблем. Графика те се заработи така кученцата. Обаче много добре са докарали, реалистично са докарали скоката. Значи го загин по тревата. Яма виж какво Опасността. Нито камиона е скривен, нито пътя. Бати, здравата мантинема, човек. Бати, стоманена. Яма, да, вземем, че 20. Та Виж направо... какво пише? Visit Service Station immediately. Той какъв сервис, камиона е здрав, като гледам. Да. Фаровете светят. Мантинемата е здрава. Браво. Ако съм играл само на това, ако го пробвам реално, ще виж кой изненада ще има. Та мантинема като те ударя.
Реалистично филтъра. Някакъв цел Гълба. човек. Караш. Тъв, къде? Ти да не обърка пътя. Не знам какво прави вече. Тук ти можеш да влезеш в някакъв град, примерно, без да искаш да се объркаш и да трябва да се връщаш после. Може. Ама вътре в самия град влизал ли си? На някакъв Да. град. Реализма къса. Вика, реалистично да кажа. Ако направиш геймс по трети път се. Тя всяка минута е схабена. Да гледам. Спре го. Си го спра човек. Спре 10 пъти.